Здравейте отново, приятели! Радвам се, че пак сме заедно. Пак сме в планината на Разходка. Времето е прекрасно, за разлика от последните дни от миналата седмица, в които се опита и сняг да префърча. Днес е прекрасно. Зимата е почти тук. Някакси есента остана незабелязана тази година. Просто изведнъж температурите падат. Така ще видим какво ни очаква за напред тази година. Като цяло, радвам се, че сме заедно. Взимам ви на Разходка отново с мен. Отправяме се нагоре по пътеките. Да видим какво ни очаква за днес. Приятна разходка! Днес ще ви заведа до едно интересно място, една интересна локация. Стара, може би дори древна гранитна кариера. Ще разгледаме някои от екземплярите, камените, които са там. Ще се опитаме да помислиме защо са в това състояние. Защо по дяволите всички камъни в планината са счупени. Не знам дали се вижда добре, но тук фактически са останали следи от самите жлебове, с клиновете, с които е счупено това парче гранит. Счупено и изоставено. Това, което се вижда тук, е същото положение, счупен блок, но това, което успях да забележа, ето тази следа, виждате ли? Това представлява отвор от кръгошило, най-вероятно, с което е правен опит да се счупи скалата. Всъщност тя е счупена. Ето следите от жлебовете. Мисля, че се вижда. Ето следващата скала. Малко по-нататъка положението е същото. Ето ги жлебовете, в които са забивани клиновете. Ето ги. Мисля, че тук се вижда най-ясно, защото парчето е до самия. Двете парчета са заедно. Ето един прекрасен правоъгълен материален блок от гранит. Тук също. Ето тук. Поредния пакман. Счупен и така изоставен. Мисля, че се вижда. Това срещу нас е мегалитен блок гранит с височина над 4 метра. Счупен, разбира се. Друг гранитен камък. Счупен, разбира се. Счупен. Едната част и другата част са заедно. Никъде не е пренесено, отнесено, начупено на по-малки части. Това е положението навсякъде. Огромни блокове, счупени и оставени. Което навежда единствено на мисълта, че нещо е търсено вътре в тях. Не са добивани само като материал, защото от тук логистиката е най-сложната част. Вижте размерите на това нещо и ми кажете, кой би фърлил толкова усилия, за да счупи такъв огромен мегалитен блок. Не знам, това е може би близко до 100 тона като тегло. Със сигурност 70-80 тона поне.
Мисля, че се виждат следите. Не знам дали се чува, но радвам се, че водата се е върнала отново там, където е мястото. Цяла година нямаше вода в реката, но след последните дъждове ето резултата. И така, приятели, време е да включим симплекса и да видим какво ни очаква там за напред. Готови сме да вървим. Опитва се да вали, но това няма да ни спре. Вижте какво открих. Сега ще ви покажа. Върху една от скалите. Надявам се вижда. Вижте. За това става просто. Гледайте. Просто страхотно. Страхотна находка. Страхотно. Намираме се на място, за което ви казах, старата кариера за камъни. Това са гранитни скали, които в продължение на стотици хиляди години са влачени със следниците, които са присъствали на тази планина и така, лека по лека са се спускали към подножието. Просто страхотна находка. Поредната следа. Камъните са големия интерес за мене и ето за пореден път откривам инструмента, с който са чупани тези скали. Колкото и нелепо да изглежда, чрез това нещо са чупани тези огромни многотонни гранитни блокове. Продължаваме нататък, ще видим какво интересно ни очаква, но за сега съм много доволен. Тази находка днеска направи целия ден. Страхотно. Каквото и да е времето, ти заслужаваше заради това само. Всъщност ще поостанаме малко на това място, защото върху тази скала ми дава изключително много сигнали. И не знам... Ето, тук изкопах клина. Явно има още неща. Вижте, сигнала е като желязо. Не голямо. Тук има нещо по-голямо, което може и да не е желязо. Така, проверяваме и показвам. Доближаваме се до мястото, към което сме тръгнали. Но това, което успях да забележа тук е, че всъщност се намирам на една изравнена площадка над тези камъни, на които се виждат плодни дървета. Това са ябълки най-вероятно.
Какво правят тези плодни дървета тук? Със сигурност това не са диви дървета. Значи, това са домашни, култивирани плодни дървета. На това място в гората е много задачаващо. Явно някога тук е имало някакъв вид живот и някой ги е засадил. Продължаваме напред, да видим какво ще открием там. Сега ще ви покажа на къде сме тръгнали. Ето това е една част от кариерата за камък, към която се придвижвам. Другото, което ми прави впечатление, че върху голяма част от камъните има следи. Вижте какво ще ви покажа сега. Ето основен блок, гранитен, и върху него, както се вижда, са натрупани ето тези дребни камъни, то е трошляк. Със сигурност това не е естествено. Това е вложено там от хора. Не знам в какви времена и защо точно е направено. Интересно. Приближаваме се към каменната кариера, към която съм тръгнал. Много интересно място. Всъщност има всички признаци това да е използвано като може би жилищна постройка. Тук е изравнен терена. Има наличие от някакъв вид градежи. За какви времена става въпрос, обаче нямам никаква представа. Това, което виждам от разстояние, ще ви покажа тук. Малко е сложно за придвижване. Вижте. Това са остатъци от градеж. Със сигурност тук е имало нещо. Виждате. Камъните никога не се събират така естествено на едно място. Ето още едно доказателство, че мястото не е случайно. Доста голяма купчина камъни натрупана върху една огромна основна скала. Тук. Да не говорим, че е пълно с овощни дървета. Плодни. Вижда се според мен, че това нещо изкуствено е натрупано отгоре. При тези камъни, които се намират съвсем близо до това, което ви показах като градеж, има някакъв интересен сигнал. Дайте да видим какво има там. Копаем. Сигнала преди малко беше буклук, разбира се, консерва, туристическа храна, която е навсякъде. Най-вредни за мен са капачките от кисело мляко, особено от старите модели с дебели алуминий, изключително силен копаем сигнал, вада доста такива кути, но сега за какво се включвам да ви покажа една необичайна находка за мене. Вижте какво изкопавам в момента. Е това нещо. Странно. Лопата. Лопата, не знам от кое време е. Интересно. Ще оставим тук за идните поколения. Ако хобито метал детектинг продължи да заинтригува хората, надявам се да намерят. Така, продължаваме нататък. Вижте сега какво успях да видя от разстояние. Сега ще се приближа и ще ви го покажа. Мястото наистина е много интересно. Трябва да добро време да се разходя по-внимателно да огледам камъните. Но със сигурност всичкото тук доказва, че това следи от хора. Вижте какво намирам. Виждате ли? Сега не знам това нещо какво е. Това е изкопано.
Това нещо е изкопано. Нямам представа. Ето камъните там са изсипани. Това е копано доста надолу. Доста дълбоко. Не съм си представил, че може да има нещо такова тук. Да, това прилича на нещо, което не би трябвало да е тук. Какво прави тук? Нямам никаква идея. Добре. Надявам се да не намеря нещо, което не трябва. Защото не трябва да се намират някои неща. Понякога съм виждал неща, които не трябва да намирам. И разбира се, те си остават там, където съм ги намерил. Моята цел не е това. Моята цел е да практикувам свободно хобито си, без да противореча нито на законите, нито да преча на когото и да било. Така че се отдалечавам от това място. Опа! И се спускам надолу да си разглеждам камъните. Така за сега. Когато се променят даденостите, тогава ще се промени и хобито. За момента това е, с което разполагаме като възможности. Но за мен не е малко. Носи удоволствие и така. Спускаме се надолу. Виждате ли, не знам доколко се вижда, но това, за което ви говоря всъщност е ето остатъците от градеж по пътя. Така. Интересно. И вижте тук сега. Това ми имаме ето на този камък, не знам колко се вижда. Виждате ли? Доста интересно. Интересното е, че точно тук при този камък с тази ромбовидна форма и даже някой е нанесъл някакви символи по него, ми дава сигнал, който е огромно парче желязо, просто огромно. Не знам доколко се вижда, но просто не се помества. Не знам, много голямо. Не знам какво е това. Чува се ли го копая, защото става вече късно, или да го остава да си седи тук, където си е. Най-вероятно ще стане точно второто, защото малко по малко ще трябва да се отправям обратно по пътя, защото той не е малко и така. Какво е зарито тук при този интересен камък? Ще оставим за друг път. Това е мястото, част от старата кариера за камък. Изключително красиво място. Множество скали, покрити с мъх. Да. По-надолу по пътя минава река. Това, което успях да открия отгоре, е, че има следи от градежи. Явно не само мене ме е впечатлявало. Може би някога назад във времето тук е имало постоянно живеещи хора. Така. Много интересно място. Много и атмосферно, просто усеща се едно невероятно спокойствие. Все едно изолирано от всичко останало. Ще се разходя още малко и ще приключвам за днес. Днешния ден е към края си. Трябва да се прибирам, възможно най-бързо, защото слънцето започва да се скрива. Имам още доста път. Но така, старата кариера се оказа доста интересна.
фона на този прекрасен залез мога само да ви пожелая приятен ден, вечер или утрин. Да ви пожелая здраве, сила и успех. Важното е, че за днес успяхме да окаляме пинпойнтера. Имаме няколко интересни находки. Най-интересното от които е 3 броя клинове, скрити в една от скалите. Има няколко монетки, доста железа, които са с неясен произход. Ще ги изчиста, ще ги погледна. Но като цяло деня беше прекрасен. Опита се да ни навали, но не успя да ни прогони. Не се даваме лесно. И така, лека вечер, утрин или ден ви желая. Довиждане от мен и до следващия път.